Добре. Значи имам ракия гроздова, уиски, кайсиева, крушова, Кайсиева. водка, Каквото ти е отворено. всичко е отворено. Каквото ти пиеш, такова ще пия аз. Аз пия гроздо, значи сега. Добре. Не сможа. Узо имам, водка имам, бяло вино, червено. Дените Узо ще пие ти. Едно узо ще пиеш ли за здраве, да? Малко, само за Едно узо, тя не пише узо. Цвети! Здрасти. Здравей. Дали ти направо да го спомня, бе? Да бе, отсъбнал си много. Аз направо е така визуално и в лицето. Здравей! Какво правиш Аз не съм те виждала, не знам от кога, но... Айде, и тази салата да сложим, Види, ти спаш, трябва да изподелиш. Ме каква хубава Какво прави маза? защо така раздигахме? Ами, защото дойде... Тя дойде и с... Ние как ще седиме? Ще всеки си има държи. 5 човека, ще си пазите, аз не мога Ма, ще виж ще какво... Нека още малко. Виж каква е съсредоточена физиономия, ти разбираш как е. Покажи якито не те видях. Заклената, покажи го. Това е като бомбър нещо, хубаво е. Ама не е кожен. 200 колко лева струва. Много хубаво видео правя, между другото. Трети, не? Удобно ли ти е?